И здравейте хора, аз съм, както виждате, VlogBG System 5 на 0.5. И днес ще правим чест опенинг. Влязох в клана BG машини, може и вие да се присъедините. Това е моя дек. Тук това е експериментен дек, а това е стария ми дек, който почти за нищо не става. Добре, сега ще направим един малък чест опенинг. Поне за мен е малък. И дано да не се падне нещо хубаво. Ще започнем от Silver честа. 7 хорца. Окей. 54 голд, 7 minions и един фърнас. Нека да преминем към фри честовете. 68 голд, един тумстоун и 8 арчера. Добре, мога да ги вдигна. 64 голд отново. 2 джема. Един елексир колектор. И 8 запа. Добре. Тук е някаква муха. 178 голд. 4 Тесла. 5 гоблин. 14 спира гоблинс. И 3 барберен хът. Отново нищо хубаво. Така. Преминаваме към краун честа. 463 голд. 2 джема. 1 кенън. 2 зап. 6-3 мускетарки. И 49 елит барбериан. Yes! Исках да ми се паднат елитски. И сега е време за най-интересния чест. Молята! Lumberjack! Yes! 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 Добре хора, отключихме Lumberjack. Това е голямо постижение. Не мога да повярвам. Lumberjack. Не мога да повярвам. Lumberjack. Това е невероятно. Добре хора. Това беше от мен. Както виждате, събирам пари, понеже е в офертата. Между другото, тук има една оферта. За 18,50, обаче, понеже много... Два пъти си купих по 500 джема, което прави 18. Купих си 80 джема на Heyday, която не играя вече. И си купих после 80 джема, което прави към 25 лева. И не искам да си купвам още неща. Добре хора, това беше от нас, от мен, от нас, както и да е. И до следващия път. Чао!